Teatro! Реми, изгледайте срамно, госпожа, съм прямо. Аз как падам? А малко на нас. А защото се държа на мускули за мъжета. Не се красняваме да падне, снимайте. Растете горе! Креми, готови си вече всички витове в листа на космонавтка. Кое е по-дално, нагоре или надолу? Надолу. Иди ми казвам, падането е уже. Падането е супер. Кой ще плаща? Вау! Сега трябва да кажеш, Владиславе, ти си виновен. Какво ме забърка? Какво ме забърка?